Здравейте! Дали бихте ли ни споделили как се чувствате след семинара на доктор Турсунов? Здравейте! Много вдъхновена. Просто. Кое най-много ви вдъхнови? Трудно ми е да избера нещо конкретно, защото всеки от трите дни намирах нещо лично за себе си. Беше някакво поредно откровение и съм много щастлива, че си подарих всъщност и ми подариха това преживяване тридневно и ще го чакам с удоволствие. И бихте посетили отново семинара? Определено, аз отдавна слушам лекциите му и много съм щастлива, че някакси към българите ми се стори много по-мек. А струват ли ви се приложими съветите му? Изключително. Те всъщност само за това. Добре, много ви благодаря.